Здравейте, приятели! Днес сте с Росен Петров или Росен Башмайстора. Показвам ви един камък с надпис. Да видим кой от вас ще го разчете, понеже много хора казват, че са добри на разчитане. Ето, отгоре. Отзаде. Камъка е надписан най-малко. Най-малко преди 2000 години. Виждате, че издълбаното е много старо. Намери го край една река. Да видим кой от вас ще разчете надписа. Да видим кой разбира от разчитане. Така. И отговорите, които правите, ще ги пишете в коментарите. Който познай, ще има някаква награда, бонус. Ще му кажа някой по-специално място. Защото за българска история нищо конкретно не се знае. Тоест, искам да кажа, че се знае много малко. Може би ще се учудите много, като ви кажа, че българските историци до ден днешен не знаят най-елементарните неща за България. Кои са най-елементарните неща за България? Еми това е коя е столицата на България, къде се намира и най-важното как се казва. Много от вас ще се учуят, ами нали имаме Плиска, Преслав, Търново, Охрид и т.н. Еми, те са били столици, но не най-вече. Най-важните столици още не са намерени, не са знаят, а и някои от сегашните столици, които ги знаете, даже не се казват така. Разбира се, аз мога да ви кажа как се казват и къде се намират, но това ще бъде направено в някой друг клип и моето казване ще бъде съобразено с обстановката, която в момента е България, тъй като сами знаете, че ако се разкрият много работи, всичко ще се изнесе навън, извън България. Също съм разкрил най-голямата тайна на Омуртаговата колона, надписа. Знам за какво стана въпрос, разчел съм всичко. Нещата са много елементарни и много хитро направени от владетеля Омуртаг. Искам да ви кажа, че царството на владетеля Омуртаг е на място, което няма да очаквате. То е, т.е. българската столица тогава, говорим за Преслав, когато той почва да го строи, той го е строил. Тя обхваща от територията около Балкана до Върбишкия проход и столицата стига, българската столица стига, като обхваща територията на Плиска, която знаете като град и като крепост, защото именно тази крепост, която се нарича в момента, я наричат Плиска, тя всъщност е летния дворец на Омуртаг. Този дворец е строен върху римски каструм, развалини, именно това е използвал владетеля Омуртаг. Преди това е било персийски град, много важен, свързан с един персийски цар, за който ще говорим по-нататък, аз съм го казал друг път. Всичко това, което е строено около Шумен, Преслав, до Нови пазар, Енево, Войвода, всичко това е столица на България. Те са живели не както сега къща до къща, разпиляно на имоти, на дворове, по-богати са били с малки крепости. По-бедните са живели в по-големи общности, пак заградени с дървени огради, богати с каменни огради. Но всичкото това около Шумен
и Шуменското плато е една огромна столица на България от времето на тези владетели. Но искам да ви кажа, че има столици на България, които са българската история тук най-малко има много големи столици, която е на 1800 години на най-малко на тази територия. И аз знам столици на България, които са били много по-важни от Преслав, много по-богати и се намират от другата страна на Балкана, в Търговищко. От този период, от периода, както казах, от 1800 години назад, съм изброил някъде около 9 столици, които са били на територията на България и са били, някои от тях са направени върху римски останки, други върху по-древни български, те ги наричат, съвременните историци ги наричат тракийски, но всъщност траки нямаме. Траки са наричали нас българите. Това означава, че това са враговете, това е думата, омраза и врагове. Така са наричали българите. Много летописци са писали за това, че траките всъщност са българи. Това именно искам да кажа, че това са древни летописци. Огромната тайна, която се кри около Преслав, за сега ще я премълчим, защото много ми се иска да я кажа, но времената не са такива и всичко ще се унищожи. Този Омуртаг е бил много умен мъж. Много умен мъж. Така е направил. Той е събрал на едно място цялата история на България. Всичката информация, много злато, сребро, диаманти, всичко на едно място. Този човек е събрал, защото си спомнете думите му. Човек колкото и добре да живее, той един ден умира. И е важно това, което ще остави след него. Именно това е направил Омуртаг, като е оставил много нещо за нас. Но не съм сигурен, че сега трябва да се отвори. Разбира се, много от вас може да кажат, ами ето, може да не знае, но ще се обзложим, нека да дойде едно стабилно правителство, ще покажа местата и ще видите за какво става на въпрос. Сега искам да видим дали има добри следотърсачи и хора, които могат да разчитат този камък. Така, до скоро, приятели, бяхте с Росен Башмайстора.